годишен отчет за изпълнението на сключените концесионни договори на обекти на продажа се на територията на община Харманли. Комисията обсъди предложението, подложено на гласуване с 3 гласа за, въздържали се двама. Комисията обсъди предложението. Чакай, кога може да възстановяваме? Кажете, колко проверки сега ли са направили относно концесионните договори и комисията какви предписания е дала? Точно бройка не мога да кажа. Относно чистотата е дала предписания, относно засаждането и очупените дървета, относно поддържаните Бройка не мога да ви кажа точно колко е. Колко са не так. Но непрекъснато се правят, но непрекъснато се правят проверки относно чистотата. Благодаря. Няма проверя нито един писмен сигнал относно изпълнението на конституционните проверки. Удовете на господин Кърделов излезе така, че трябва сега да няма и проверки. Господин Камберов говореше за подадените сигнали. Това са две различни неща. Благодаря. Госпожо Стоянова, ако искате си думата по правилния начин, ако искате думата, ти не трябва. А сега да ми се извини, защото аз трябва да ще ми има ли някой за въпрос? Така няма други вършки. Против? Въздържали се? Темато телоглосото спрямо предавателен протокол. Всички постъпили документи. Комисията присъства. 28-22 против 1 въздържали се. Следващото решение е достатъчно решение на Общинския съвет.